Здравейте, приятели от Бати Краси. Днес ще ви покажа как се сменя AirDryer картриджа или AirDryer филтъра на Volvo D13. Знаете, това се сменя веднъж на 100 000 мили или веднъж в годината. Аз го сменям винаги октомври-ноември преди зимата. Принципно е време още септември да се смени. Сега ще ви покажа стъпка по стъпка. Значи, най-напред се спускате въздуха от големите бутилки там, под шофьорското место. И след това, ако вашия камион е автоматик, ето тук имате още една бутилчица. Трябва да изпуснете въздуха от нея. Тя е за скоростна кутия, иначе ще ви изчатка в ръцете филтърчето. То се намира ето тук. Така ще светнем лампичката. Значи, това филтърче аз вече съм го разхлабил. Ренч, който използвам, ето този. Ето тук му е парт номер, ако искате да си го купите. 2322W. Иначе доста години го ползвам. Работи безотказно. Така, връщаме се на филтърчето. Ето така, вече е разхлабено. Махаме филтърчето и забележите да ви покажа какво има вътре. Вижте какво вътре е филтърчето. Вижте в филтър хаузинга какво има. Гледайте. Ето. Това е жълтото. Това са мазнини от въздуха. Значи най-напред си го почиствате. Значи продължаваме с видеото. Аз вече си го изчистих. Сега е чистичко. Най-напред махаме тази гарнитурка. Просто така се хваща с ръката и махаме гарнитурката. Запърсваме идеално. И сега новия филтър, той се идва с тази новата гарнитурка. Слагаме я тук. Така. Тук по ръба се забърсва. Така да е чистичко. И сега новото филтърче. Махаме найлонката и просто го слагаме. Да не забравяйте, тук аз предварително на тази гарнитурка съм я намазал с грехчица, да може после да го развиете. Тук слага така филтърчето и се завива колкото може да го стегнете на ръка. В никой случай, повтарям, в никой случай не го затягайте с никакъв ключ, повече никой не мога да го развие, трябва да се мени целият филтър хаузинг. Така, ето го филтърчето. Това е парт номера тук. R9500680i. Аз използвам фирмата Lapco, понеже те произвеждат филтрите за Volvo D13, само че е на половин цена. Много е хубав, германски. Вече доста години го ползвам. Надявам се, че това видео ви е било полезно. И да повторя пак, да не забравяйте да източите въздуха от всички бутилки. Да не ви изчатка в ръцете. Бъдете здрави и всичко добро!